Здравейте, мили хора, и добре дошли в моят YouTube канал. Днес ще снимам отново един влог, тъй като другата седмица отивам на почивка и реших, че искам да ви взема с мен в последните няколко дни така наречените приготовления за тази конкретна почивка, така че реших защо не да снимам влог тази седмица, как се подготвям за почивката и така нататък. Сега съм се гримирала, съм се облякла, защото ще ходя на маникюр. Просто нямам търпение да си махна тези ногти, които са много сладки, но искам нещо за лятото. Така че, да, реших, че ще снимам. И така, утре съм на педикюр, така че отново ще я взема с мен и да. Ето това е и аутфита ми, сега ще ви зумна. Ето като цяло съм с тази тениска и едни дънки. Общо взето е това. Буквално всеки път искам да се облека с нещо по-интересно и в крайна сметка винаги си избирам това, което нося почти всеки ден. Но it's okay. Така че, да, навън вали. Надявам се да ме чувате как говоря. Ще се опитам този път да снимам повече кадри, така че, да. Добро утро, хора. Реших днес тази страна се включа от навън, тъй като от известно време до всяка сутрин, след като стана и закуся, отивам тук, на тази люлка и си пиша утвърждения за деня по няколко пъти. И реших и днес така да ви включа, за да ви покажа всъщност как минава една моя сутрин. Така че, да, днес всъщност съм на педикюр от 1:30. Нямам търпение, ще си направя ето този цвят. Ето ги ногтите ми. Аз съм ги показвала и вчера. Не са много сладички. И след като приключа с педикюра, след това, тъй като вчера разбрах, че съм приета в университета, който исках, трябва да отида до него. И след като приключим там, отиваме на театър. Така че ме чака доста интересен ден. И така, общо взето сега има още малко време и след това започвам да се гримирам и да тръгвам. Не се надявам да не е голяма жега. Не се много се надявам, но ще видим, така че Хей хора,
правя едно бързо включване. Преди малко, т.е. то не е преди малко, но за вас си оправях багажа горе. Имам още неща, които да сложа. Първо сега е това, което мога да сложа, защото имам неща, които ще ползвам. Така че да. Но сега се оправям, защото ще ходя на рожден ден на една приятелка. Искам да ви покажа, хора. Какво трябва да нося? Ето тази труба. И вътре е подаръка. И други неща, които ми трябват, тъй като ще спя от тях на вкъщи. И да. И да имам още една чанта, където си е моята дамската чанта, така че ще бъде забавно, но it's okay. Сега ще се гримирам, като ето това е... Аз съм го показвала, това е кремче, което се слагам по принцип всеки ден. Но бих искала в някакъв момент, когато имам повече време, да направя видео, в което ви говоря за баба ми, след това за кандидатстването ми в университет и така нататък, защото мисля, че може би би било полезно да ви дам някакви съвети и такива неща. Но не знам кога това ще стане, защото ми трябва повече време да седна и да го заснема и естествено и мотивацията за което.